Здравейте в следващия епизод от поредицата на канала My Skin Space, където си говорим за емпатия, себеизразяване, опознаване. Днес на гости ни е Калина Кръстева Бреусдорф. Тя е преподавател, фасилитатор и фотограф преди всичко, която изследва как образът може да се превърне в начин на себеизразяване и опознаване. Какво беше най-вдъхновяващото в срещата ти с участниците днес? Много ме впечатлиха участниците, бяха толкова ангажирани и някакси аз като идвах днес се притеснявах, че ще бъдат тихи, не включващи се в процеса, но така подходиха с много осъзнатост, внимание и мисъл в това, което правеха. Всички се включиха в фотографските задачи, което беше супер и когато трябваше да споделят пред другите, което е доста трудно така умение пред непознати, дори за за нас като по-възрастни, за тях още повече. Те бяха отворени и готови да участват и много ме впечатли това, така че участваха. И второто, което също много ме впечатли е, че доста теми, свързани с опазване на околната среда, с грижа за другите, и състрадания излязаха от снимките, които споделиха и това някакси не го очаквах и ми дава надежда за бъдещето и за младите, какво ги вълнува. Какви са твоите наблюдения? Как младите хора се виждат през обектива и чрез снимките, които си правят? Това е голям проблем в днешно време, защото сме залети от снимки, от всякакъв вид. Те работят в нашето съзнание подсъзнателно и ни обуславят как усещаме себе си, как възприемаме себе си, как възприемаме света, как възприемаме и другите. И това не го осъзнаваме много често и според мен е много важно младите хора и всички да имаме да развиваме критично гледане към тези изображения. Особено младите хора, които са подложени на достъп до толкова много изображения, които им казват как да изглеждат, какво да пазаруват, какво трябва да бъдат. Това води до така нареченото може да доведе до криза на идентичността и затова толкова много информация е трудно да бъде селектирана, кое за нас е важно, кое не. И такава парализа на решенията. И въобще доста това поколение, които израстват с тези изображения, е доста по-трудно за тях и трябва много да се говори за това и да се учат как да бъдат визуално грамотни, така да се каже. Как фотографията може да бъде инструмент за емпатия? Фотографията действа много по интересен начин, защото тя докарва света близо до нас, така да се каже. Тоест нещата, които познаваме и няма да видим реално и да преживеем в нашия живот, ние ги преживяваме или има усещането, че ги преживяваме и че ги познаваме чрез фотографията. Тоест, по някакъв начин може да съчувстваме на хора, на ситуации, дали са военни ситуации или други, да се почувстваме свързани с живота на другите и на хора, които живеят по различен начин от нас самите. Но в същото време има опасност и ако не породи емпатия в нас, да породи осъждане или отчуждение. И пак тук казвам, както на предишния въпрос, е важно да бъдем осъзнати за това какви чувства и какви мисли поражда това у нас. Защото много често те работят на подсъзнателно ниво и по този начин може да избереме дали искаме да бъдем осъдителни, дали искаме да бъдем емпатични, кое ни служи, кое не ни служи и въобще кои вярвания са наши, искаме да бъдат наши или кои са ни трябвата, които са ни наложени отвън. Благодарим ви, че бяхте с нас. Споделете това видео и останете в канала My Skin Space.